Тези дни ви бях споменала за програмата Energy, която скоро ще бъде лансирана на българския пазар. Всеки изпитва липса на енергия, независимо дали е физическа или умствена. Обикновено това се отдава на ежедневния стрес, на който всички ние сме подложени. Но всъщност е много важно и храната, която приемаме. Тъй като когато се приемат захари и прости въглехидрати, те вдигат бързо кръвната захар. Не е необходимо да се подлагаме на някакви лишения, на някакви определени диети. Важното е да се храним балансирано, като взимаме всички макронутриенти, но в правилните количества. Програмата ще пристигне ето в една такава кутийка, в която има, тъй като е много лесна за изпълнение и всичко това е описано в един лист. Ето едната страна, начин на хранене, и ето другата страна, упражнения, които са 10-минутни упражнения на ден. Всеки би могъл да намери време 10 минутки. Съдържа също така и хранителни добавки, тъй като сме говорили, те добавят самото име, добавят стойност към храните, които приемаме. Имаме ето една такава кутийка, в която има шейкове. Шейковете са в пакетчета и съдържат необходимите количества. Нали, за всички тези неща ще говоря за всеки продукт по-отделно, разбира се, в отделни видеа. Съдържат необходимите и протеини, и мазнини, и въглехидрати. Също така имаме и протеинови барчета, както и добавките, за които споменах. Double X. Тук си пише, но нали ви как ще говорим, има и витамини, и минерали, и вещества от растителна основа. Също така споменавала съм ви за баланс суетин, вкусните прахчета с вкусна ванилия, които влияят много добре на храносмилателната система. Както казах, пак ще говорим и съм споменавала за тях. Тук е включена и омега-3. Обновената омега-3, за която също съм споменавала, но пак ще говоря, тъй като в нея е включена вече и бялата чия. Така, имаме и още един продукт, за който вече съм ви говорила, и това са аминокиселините, които са толкова важни и нашият организъм няма как да си ги набави. Отделно, когато се вземе тази прекрасна кутийка, има и подаръци. Като децата си се радвам. Това е един шейкър. Както има малко бижу, една кутийка, в която всеки може да си носи необходимите добавки, както не само за програмата, и за поддържане на имунната система. За тези, които ме познават и знаят, че съм правила програмата за пречистване. От миналата година стартирах, вече съм я правила 6 пъти и ефектът е видим за всички, които ме познават. Така че аз я приключих преди няколко дни тази програма и сега ще стартирам програмата Energy. Определено ще ви кажа и ефекта. Благодаря за вниманието. Надявам се да съм полезна. Пожелавам ви прекрасна петък вечер и уикенд. Бъдете здрави и разумни. Благодаря.